Здравейте, хора мили! Това е клип, който Ивона Лазарова, пак ви казвам вълъката, ми е задала много малко въпроси, но пак са въпроси, които аз трябва да отговоря в този клип. И трябва ми се лаптопа и не ми се преговоря. Ще чета тук от лаптопа, защото няма как да гледам телефона, защото в мен снимам с него. Но пък е възможно да видите въпросите долу в описанието, което не знам дали ще стане. Зависи колко съм опитна в компютрите. Така, първи въпрос. Така, от колко годишна се занимаваш с клипове? Занимавам се от 12 годишна, която съм сега на тази възраст. Сега е месец август, а аз почнах да снимам някъде от април месец. Втори въпрос. Къде си? От София съм. Някой въпрос може да съм ги казал в първото ми клипче познай. Трети въпрос. На колко си? На 12 съм. 5 минути брат 13. Имаш ли брат или сестра? Имаш ли брат, сестра? Ами, имам брат, който е на 20 години. Ще прави 21 след една седмица. От кой се вдъхнови да снимаш клипчета? Вдъхнових се да снимам клипчета, честно да ви кажа, от Beauty by Steffi и малко от Instant и Flapabum. Най-много обаче от Beauty by Steffi. Не знам, вдъхнови ме много да снимам клипове. Да. Последният въпрос. И кой ти е любимият хейтър? Любимият хейтър? Малко труден въпрос, защото нека да ги кажа, имам 3 класации, нека да ги кажа. На трето място ми е Дени. На второ място е Flapabum. На трето място, и на първо място ми е Beauty by Steffi. Добре, Instant ми е на четвърто Instant. И Milkomant на пето и Дара. Чакам отговорите ти. Добре, ето сте отговорите ти. Това беше клипчето. Ето да видите между другото, че ми е вижда, нищо не се вижда. Няма как да видите. Това беше клипчето за днес. Надявам се да ви е харесал. И да, чао хора. Чакайте. Ще дагна Ивона, в смисъл ще я покажа на екрана, ако се види. Ако не се види, види се. И да, вече. Чао хора. Мили.